таксиметрови истории, 3 миниатури от днешния нещо като празничен ден. Първа поръчка взимам от някакъв фитнес в крайен квартал до селата, които са близо до София. Отивам на адреса и някакво момче излиза такова тип прическа макарон. Ако не знаете какво, ще ви кажа в друго видео. Качва се и аз казвам, няма ли в вашето населено място фитнес? Той вика, има един, ма не ми харесва. Прогнозната цена беше 17 лева. Като ходиш 2 или 3 пъти в седмицата, това са ти 50 лева отгоре. Това е полуката от историята. Няма значение колко струва, ако друго плаща. В случая родителите явно му дават пари за това, що го гледа за толкова, не знам. Това е първата история. Втора история. Вземам от един квартал към столично заведение. Мъж позавях на алергенна към 30+. Оставям го пред заведението. По пътя имаш един инцидент с линейка. И той вика, явно не бърза толкова линейката, аз съм здрав. И аз казвам, може и просто шофьора не знае откъде да мине, викам. Той има недостиг на работна ръка в много сфери. Той казва, аз съм здравеопазването, какво ли не съм виждал. И след малко имаше един идиот на пътя. И викам, вие сте виждали всичко и това няма да ви изненадам. Аз сега, между другото, някакви са пристракали, нали, нещо около празниците на слабите мозъци, им пристраква нещо и се държат още по-зле на пътя. И от тази втора история, какво ще вземем? Аз работя като куче, обикалям самотен и нещастен софийските улици празни, то няма хора, освен някакви откаченяци, дет не карат добре и други работници такива като мен, други хора излизат и се забавляват по празниците. Ама както се казва, кой какъвто си го е надробил, такъв ще си го сърба. И оставам го пред заведението, някакви яки мацки влизат и викам, на цялата празна София изведнъж какво приятно оживление, а това е барна и дискотека. И така от по-лъскавите барове. Оставям тази поръчка и взимам веднага друга поръчка примерно от Хиксто районно до Y районно. То първо пише 2 квартала, като го взимам пише супер краткото от еди кой си район до еди кой си район и викам, това е най-краткото описание на поръчка, което съм виждал сега. И докато отивам към съответното районно, се викам, това няма как да е хубава поръчка. Някой отишъл да свърши някаква работа, нещо не е станало и са го разкарали до друга администрация, защото не им се работи в едно районно. Или някакъв полицай поспешно ще вземе колата, обаче знам ли дали ще използва нещо, ако трябва да се пренесе или затворник, и викаме, добре, ти нямате и собствени коли. От друга страна си казвам, добре, те сега също в почивка ли са, не са ли в почивка, или всъщност полицаите са като нас, просто работят когато са ми смените, не когато им се иска, когато не им се иска. И така в чудене отивам пред районното и някаква такава възрастна жена, тип баба, висока, слаба, седи и пуши с отчаян вид. Доближава се, защото то празно, нали, няма полицай. Доближава се и казва, за еди кое си районно ли? Казвам да. И тръгваме, тя казва, само че ще може ли да плата с карта, защото си изгубих кеш. И към сега си неприятно точно на празниците. И тя вика, това не е неприятното, загубих си сина. И аз викам, сина ли? Той е на колко е? Тя вика, голямо, обаче има аутизъм и сега отивам си го пребера от другото районно. И както ми беше криво, че на празниците ми е едно... сега специално няма работа, която да работя. Въпреки това искам да работя за да плата арендата. Хората не излизат да се забавляват както петък и ми е някакъв такова мъртвил като делничен ден. Даже и натюх на тренировка, защото вчера ходих и днеска не иска да претренирам. И не ми се записват и видеа, защото алгоритъма се смени от една седмица. И ако преди едно видео ми се гледаше 10, 15, 20 хиляди, 5 хиляди пъти, сега се гледа 500, 1000, 1500. И се чувствам все едно съм виновен за нещо, без да съм сгрешил. Малко като дете се чувстваш, че си наказан, не знаеш за какво си наказан. Не се едно сте намалили заплатата, без никакви мотивации и сега съм демотивиран да правя видеа. Как да имам настроение да ви споделя хубаво настроение, когато аз самия нямам, защото то не стига до никой. И в този случай си казвам, гаси. Аз от какви неща съм тръгнал да се жалвам, а да имаш да си възрастен, да имаш дете с аутизъм, да си загубиш и парите, гаси празниците. И като пестигнахме на адреса, набрах и точната сума на жената, не съм очаквал бъкшиш от нея. Тя ми даде 2 лева на монети, вика, тук събрах за вас. И благодарих и пожелах хубави празници. Да не се жалвайте от вашите празници, не се жалвайте от вашите роднини. Знам, че сега си лазите по нервите един на друг, като се съберете. Обаче, нали не са с истински аутизъм, нали не са загубени да ги намират по районите. Просто нека се радваме на празниците толкова, доколкото може. Айде, това от мен.